Здравейте, аз съм Иво и днес ще минем през процеса за инсталиране на зарядна станция Schneider Charge. Но нека първо видим какво имаме в кутията. Инструкции за безопасност и монтаж, шаблон подпомагащ монтажа, кутия с принадлежности нужни за монтаж, монтажна рамка, и зарядна станция. В момента сме с зарядна станция до 22 кВт без кабел с T2S контакт, която може да бъде захранена монофазно и трифазно. Също така зарядните станции могат да бъдат с кабел 5 или 7 метра, захранени отново монофазно до 7,4 кВт или трифазно до 11 кВт. Как да изберем подходящо място за инсталация? Ние подбираме локацията според това къде ще бъде паркирана колата и на място, където е безопасно да пробием дупките. Ние сме избрали ето това темотабло. Какво е нужно да добавим в нашето електрическо табло? За безопасен монтаж на зарядна станция е нужно да сложим правилно размерен автоматичен предпазител, дефектно токова защита и е препоръчително да сложим минимално напреженов изключател. Нашата зарядна станция вече е подвързана и е време да я захраним. Ето, зарядната станция вече е захранена и когато светне в зелено, ще бъде готова за употреба. Вече знаете как да инсталирате Schneider Charge бързо и безопасно. Благодаря, че гледахте и ако имате въпроси, моля свържете се с нашия екип.